Знаеш, аз съм много голям романтик. Просто такъв Кога романтик, последно аз съм- беше романтичен с жена и какво направи? It was a very long time ago. Какво съм правил? Не е имало нещо. Хеликоптер да фърля рози и тюл. И по някое време курвата да отиде да издела някой хуя, дето е фърлял казанар. И нямам пари за рози. В смисъл такива рози не съм правил. Но все пак, нали, правил съм някакви романтични и това, но като цяло, като се замисля, не съм от хората, които прекалено много се отпускат в тези романтики и примерно да гледам влюбено и да цъфтя. И да премигам и да има пеперули в корема. Примерно чак да се изгубя разсъдъка, миличкото ми, слънцето ми, принцесата ми. А чилима, ама и буку. Не бе, няма бе, не е чак така. Това е просто шегувам се. Ти ме предизвикваш към да се ебам. Какво искаш да разбереш сега? Искаш да има видеопродукция или за себе си нещо се интересуваш и това? Те и двете в комплект вървят. Нали така? То продължаваш да заблуждаш твой бизнес партньор. Аз не мога да разбера, ще закарам на психиатър, да знаеш. Значи, виж сега, ти току-що каза защо аз не те харесвам. Виж колко добре сам си го каза за романтичните неща. I love romantic guy, you know? Yeah. Искаш да кажеш, че много голям грубиянин с това пише ме. Малко, ела тук ще го напутам в гърлото. Аз откъде знам, че е малко ме цисти рапър, какво това. Това е песните и това. Не знам, че искаш малко. Но може би е обратния на синдром това, прекалено много съденела хард и сега искаш любочинство. Признай ме, кажи какви си проблемите, аз ще ги реша. Дай да говорим за теб и твоята ситуация. Защо трябва аз да съм се дънила, при положение, че ти комуникираш с жени, продънени дъна и такива искаш да са около теб? Али, брате, имаше бая продънени кофи, но не бяха само такива. Плюс, не всички са участвали в видео, трябва да ти е ясно. Ами окей, нека не са участвали. Не всички са показвани. Има такива, един гласен не се чува, а са заблъскали масло. Не всичко Добре, ладен е било на запис. Трябва да е ясно, колегата е много коректен, когато курвата каже по никакъв повод не възприема. Няма моето момиче, само докарай черния гъс тук веднага. Лайк спира. А как живееш без любов? Тъжно е просто. Милички, ами ужас. Трудно е. Сега ще има. Дракари, кил. Да, Жоро, спедай с тези работи, седна, ако не искаш да ви. Ще да седна, за да си поговорим, този разговор ще бъде продължителен, изключителен, той няма да ви донесе средства. Не се знае, може и да им хареса, но все пак ще го извършим. Тя вече не иска да си дига кръка на поляната, за да видят путката в клина на 5000 човека. Може би и е дошъл мозъка. Сега ще проведем този разговор, само да не разлия нещо, защото ще изпадна в истерия. Монк не обича да разлива, но той само това прави колегата. През 20 минути чупи чаша, разлива това тъпокопеле, но иначе чисти да има педала. Какво е здесь? Гледай, ти ли гледаш пък гени бобля? А вие кажи, слушай, този човек, примерно, има ключ за хасиената. Влиза като, примерно, да сладки. И понякога може да влезе истинския сладки и да си помисля, че е той. Това не е европейско и не е колегиално най-малко. Така, Ако беше много богат, милиардер, теше ли да купуваш на твоите кучки, примерно по някакви диаманти, VVS, коли, прошета, къщи, имоти, или просто ще да се отнасяш с тях като Андрю Тейт на Макс? Бях Dan Bilzerian и бях изданял примерно абсолютно всички курви от Instagram и бях стигнал до извода, че това са просто едни бокуци. Взимаш го в прайвет, разпишиваш му пунката, той иска само да се снима и да шмърка материал и да го разбият цялата бригада. Примерно един момент да извисят, това ще бъде климатик, той ми и пап. Имаме ръкавици. We make it on sleeping mode, God damn it boy, и тъмни баланса. И пахневата майка, гърба ми, путката ми и червена. Спри да говориш за вулгарни истории. Направо turn off. Ще стане горещо, но не е проблем. Ще се препотим, ще има изслушване, ще има и бързане. Те показах пешки и на момент Канжор Валентинов е MVP на Simon G in this motherfucking moment. Не е ли малко тинейджерско да говорим само за свършване, избърсване и пръсване? Според мен да, много е тинейджерско, но това изглежда се харесва на тинейджери в платформата. По принцип ти много рядко ми звъниш на личен разговор и винаги искаш да говорим пред хората, което мен ме навежда на мисълта, че
Ти искаш да говориш с мен само когато сме пред публика и да боли путката, го правя, когато не съм на лайф. Аз знам, че правиш секс с жени. Различни. Сега не е през цялото време след това изкарам бахти и робокопа. Не е много приятелско да ти звъня, докато си с някаква жена. Това не е много приятелско. В принцип нямаш никакъв срам и това, когато става просто за други приятелки, но едва ли е това причината, поради която не ме търсиш да питаш копе ли мъсно ти в частност или почваш да мъдаш в тиквата. Както и да е, но след като говорим публично, дай да говорим по тази тема. Виж какво искаш да узнаеш за мен, ще бъда много конкретен и този път няма да се вигая да свършваме да завършим. Добре, ето ти въпрос, коя жена те нарани най-много в твоя живот? Слушай, не бе, по принцип няма чак такива големи травми и копия, просто в моят експириенс разбрах, че много не са надъхваема да се почнеш да го гледаш кучката, като си едно тя е твоята собственост, тя е много хубаво момичето и не си набиеш филми, защото рано или късно тя ще налапа някой друг хуй. Пак Не бе, малко вулгарно съм изказах, да. Но това е изкривяване от андерграунда или просто съм едно вулгарно копеле. Мога да мина и на възпитан режим, и то сега режим комфорт. 1, 2, 3, джойстика е завъртен. Ало, да. Ало, да, колега, коя е жената, която те нарани и заради която страдат всички други? Нека знаем нейното име, мисля, че... Сега обяснявам се. Няма такава конкретна, която една е нанесла финалния удар. Просто с времето и от опита, който имам, съм разбрал, че това същество, което е женското, то просто се управлява от природата и неговото ДНК. Теодора? Моля? Теодора ли се казва? Не, тия хора не са наясно. Няма такова нещо. Изобщо не са наясно с никоя история. Това не се е случило така изведнъж и аз някъде да съм бърсал сълзи и да плача и да кува, да кръвя, да спи мама и да кушпе. Нали, андерграунд е много динамичен това. Случвало се, нали, да смисъл такъв, че динамично ми някои курвички да направят грешки, които са, нали, върховния грях, когато, нали, уж да сме си приятели после това. Но това не е от значение. Въпросът е, че през годините, които човек е бил на тази зла земя, е разбрал, че това нещо е една уязвимост да вземеш да се набиваш филми, че момичето, жената, това, вие ще си forever in love, заедно за залеза и ще си бърши патнесите заедно в някой хоспис, се държите за ръка. Значи Каталия, момичето се казва. Не, аз винаги съм знал, че Каталия е просто една брутална курва, на която и ври путката от пикомъснико. В смисъл такъв, аз съм бил наясно, било ме забавно това, базикал съм се и съм звънял даже и на баща ми, пред приятели и съм му викал, влюбих се в курва татко. И той ми вика, ти си се избрал, викам, имам подозрение, че тя може би е и наркоманка, а може би и циганка. А вика, оправи се и не ме занимай. Това не му се слушат работи на татко. Няма да го споменаваме пак ще кажа защо му говориш, но случвало се, примерно, да си изгубя разсъдъка по някоя курвичка, черната путка. Временно, естествено, но просто, нали, и на мен ми се е случвало, но не знам какво точно е било. Не е било, примерно, да виждам в булчинска рокля и примерно да цъфтя и да имам за ангел небесен, а е било май от гледна точка на разврат и това, и съм бил и сметна без правилна преценка за, нали, за какво става въпрос. Какво друго искаш да попиташ? В смисъл, аз май отговорих ли точно? В смисъл, няма някаква така история за много голямата любов, дето тя ми ба мамата и аз после не мога да се съвзема. Не, няма така история. В смисъл, ако те разочаровам, няма. Те някога изневерявали ли са ти? Може да се каже, но после те се оправдават и викат, ти хори ба проститутки, ти не ме беше, нали, те искат да съм на линия постоянно, което не е много окей, когато, нали, не са